Бедствено положение обявиха в няколко общини в страната след бурите с нощи. Едно от най-засегнатите места у нас е град Шипка. Там е Стефан Борисов, а в момента там е и служебният премиер Димитър Главчев. Нека да го чуем. Добър ден. Макар че трудно може да се каже, че тук за село Шипка, град Шипка, извинявайте, за град Шипка да не е добър, така че запознах се, да. Специално дойдохме, за да видим точно какъв е размера на пораженията, за да може да реагираме бързо от държавата. Но много приятно бях изненадан от това, че самите хора работят по покривите. Ако се разходите, ще ги видите. Те от сутринта са по покривите и по всичко, което е поразено, и сами си оправят. Значи, не чакат държавата, а сами се справят, но въпреки това имат нужда, разбира се, от подкрепа от държавата, и ние сме точно за това тук и с министър Калин Стоянов и с министър Коритарова сме тук. Знаете, че министър Стоянов е и шеф на Междуведомствената комисия по бедствия и аварии, което е точно това и е предмета на дейност. Много от хората тук казаха, че чакат помощ от държавата. Каква ще бъде тя? И за това сме тук. Ние ще получат помощ, зависи от всички апликационни форми, които те ще подадат. Призовахме много бързо да стане това, за да може бързо да получат и помощта, защото това е процес, който зависи във всичките етапи с каква скорост протича. Господин премьер, разбрахте ли какви са размерите на щитите? Така, това, което видяхме, само визуално. Само визуално ги разгледахме. Вече конкретиката ще дойде от кмета. Какви са вашите впечатления? Тежки са. Щетите има... Цели покриви са компрометирани, санировка е компрометирана. Тук накрая видяхме и здравната служба, която току-що е била скоро, не е току-що, но съвсем скоро е санирана и реновирана и е компрометирана вече, което означава, че... Тази помощ, хората започнаха да отремонтират сами къщите си, защото не вярват на бързата помощ и на местна държавата, а буквално след часове отново се чакат дъждове тук. Помощта от страна на държавата ще бъде получена от тези, които имат право да я получат в най-кратки срокове. Именно за това сме и тук. Виждате, че реагираме, и то точно в състав, който трябва да помогне на хората след такова бедствие. А кои са тези, които имат право? Българина няма този принцип да застрахова дома си. Тези хора ще получат ли също обезщетение, които нямат застраховка? Тези, които имат застраховка, застрахователя ще им го изплати. Наистина, сега не искам да влизам в тези подробности, да им казвам да са си застраховали имуществото. След като не са го застраховали, ще трябва да получат помощ. Иначе, както казах, тези, които са го застраховали, ще получат обезщетение от застрахователите. Именно заради това сме тук, да покажем и съпричастността на държавата, но от друга страна, наистина призовавам и хората да си застраховат имуществото, и то всякакъв вид имущество, защото повечето пострадали обекти бяха автомобили. Така че каквото се нуждае от държавата, ние ще го направим, и то в най-кратък срок. Вие сте за това да проследите кога ще се случи, но пак ви обясних, има етапи, които не зависят финално от държавата, от местната власт зависят, от областния управител вече, който е към държавата, и ще получат. Затова сме тук, да успокоим хората. А поздравления за това, че те си сами си поправят щетите, и то бързо. А критериите какви са? Защото знаем, че финансовата помощ може да варира. Господин Стоянов, а може би от Агенцията за социално подпомагане също не случайно да се става в този вид. Министър Стоянов, кога ще заседава Междуведомствената комисия и какъв е допустимия размер на помощта? Ако искате най-напред да започнем с това, колко сигнала има получени вчера. Колегите от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението съвместно с служителите от полицията са реагирали на около 70 сигнала, които са били предимно за няколко наводнения имало на приземни етажи, на дворове, множество увредени автомобили, паднали дървета, както и скъсани електропроводни кабели. Междуведомствената комисия по бедствия и аварии, чийто председател съм аз, има готовността и най-важното, финансовата възможност да реагира при оказване на помощта за излизане от ситуацията, в която се намира в момента община Казанлък. Но за целта топката е в
общината, в местната администрация, които трябва максимално бързо да съберат и да изготвят нужните и необходими документи, след което да входират своите искания в Комисията по бедствия и аварии. Пак казвам, имаме финансовата възможност и готовност, така че ще чакаме техните искания да бъдат входирани, разгледани от нас и съответно помощта. На какви средства да се надяват хората, които са пострадали? Вижте, комисията може много спешно да реагира по отношение на инфраструктурата, на детски градини, на училища, на параклиси. Така че това, което представят като документация, всичко минава през въпросната комисия, в която има членове на почти всички министерства като замминистри. И съответно, след като направим оценката, ще се получи необходимата помощ. Обикновените хора тогава? За обикновените хора също има вариант да бъдат подпомогнати чрез комисията, но първоначално те ще получат помощта, която, доколкото ми е известно на мен, от Министерство на труда и социалната политика. От Агенцията по социално подпомагане. Да, което е еднократна помощ, а в последствие вече за компрометираните покръвни съоръжения. Министъра на земеделието го няма, но може ли все пак? Чухте пряко в емисията служебният премиер Димитър Главчев и служебният министър на вътрешните работи Калин Стоянов. Тежко е положението на места в страната след вчерашната буря, придружена от градушка с размерите на яйце. Няколко области в страната обявиха частично бедствено положение. Най-тежко са засегнати, освен град Шипка, също така Нова Загора и Ботевград. Бедствено положение в община Нова Загора след силната буря в четвъртък. Ледените късове са счупили прозорци и са нанесли щети по покриви и сгради. Абсолютно невиждано бедствие в рамките на община Нова Загора. Такава градушка никой от хората не помни имало някога. За съжаление, утрото не е никак добро. Много тежки материални щети, счупени прозорци, счупени покриви, счупени керамиди, паднали дървета. Обявила съм днесния ден за неучебен, защото голяма част от сградите на училищата и на детските градини са с чупени стъкла. Има течове от покривите. Да огледаме и да прецизираме безопасността на децата. Частично бедствено положение в община Казанлък. Най-тежка е обстановката в град Шипка, където покривите на десетки къщи и сгради са отнесени от бурята. Сред тях са детската градина и училището. В Шипка има хора, които са останали абсолютно без покрив. Има много възрастни хора, има 90 годишни хора, които са самотни и на които трябва да окажем и подкрепа, и помощ, защото те няма да могат сами да се справят. В града имат нужда от доброволци, които да разчистят следите от пороя. Компрометирани покриви са не по-малко от 40 домакинства за сега описани. Трудно преживяващите. Много други, може би, все още си почистват вкъщи, защото знаете, че след като вали, вътре ще се наводнят. Да, ще се справите ли без помощ от държавата? В никакъв случай. Градушка с големина на яйце нанесе щети и в Ботевград и околните села. Бурята изпочупи керамиди и прозорци на сгради. Има, разбира се, щети материални по частно имущество, автомобили. Не толкова по общинска инфраструктура. Успяхме да направим така проверка на състоянието на уличната инфраструктура, на покриви, на обществени сгради. Няма никакви сериозни щети. Най-хубавото е, че няма пострадали или бедстващи хора или хора без покрив. Бедствено положение е обявено и в Лясковец. Велико Търново задейства общинския план за кризи, а Тетевен събра кризисния щаб за бедствия и аварии. Оценяването на щетите и разчистването в пострадалите райони продължава.